дупка, видиш? Попишем? Давай смотрим. Я тут не был. Не был. Саша, чипсы. Капай. Ладно. Да? Нет, Ладно, посмотрим. Така. Обиколката свърши, това беше. Малко по-различно работим от колегите. Спираме тук и разказваме цялата история. Първо, защото ако върва напред и говоря, офишавам последните и не е честно. И второ, вътре грохота е силен. Чувате ли учението? И да викам, просто много сложно става. Там ще ви обясня някои от нещата, но основната информация е тук. Мая се казвам, 30 минути ще бъде обиколката. Тунела, в който се намираме, е копан 2 години. 70-та, 72-та. 150 метра е дълъг. Направили са го, за да стане по-лесно влизането в залата. Естественият вход е пропаст 60 метра. Оттам влизат първите. 61 година алпинисти Елена Падарева и Никола Корчев. Местните са го знаели входа, просто не са могли да влязат. Оттам се излиза. Накрая имате да качвате 288 стъпала. Да ви е честито. Не са толкова страшни. Само звучат страшно. До 2000-та година бяха едни ламарини, деца люлей, тогава беше ужасно. Сега всичко от бетон. Качите ли стъпалата, излизате 200 метра по-нагоре и по пътя слизате надолу. Който не иска да се качва, може да се върне по всяко едно време от всяка една точка на залата, така че няма какво да ви притеснява. Залата е само една. Огромна е, 110 метра е дълга, 40 е широка, 47 метра е висока. Бочащата й казват заради грохота, то от водопада. 60 метров, каскаден на 3 пада, 42 метра е най-високия път на водата. Виждат се само 4-5 метра. И то по стълбите нагоре има една тераса, аз ще я покажа. Загадката остава реката. Идва от селото Триград. Носи името Триградска. Цялата влиза през пропаста, минава през залата и вътре просто изчезва под земята. Появява се само на 250 метра от входа надолу, тук тунела, който го минахте на главния път, отстрани на тунела. Излиза само вода и нищо друго. Всички предмети изчезват. Оттам е името Дяволско гърло. 68 година е най-тежкото наводнение. Повече от 500 кубика трупи. Дървен материал на горското стопанство, реката ги повлича и ги вкарва в залата. 2 месеца са ги чакали на изхода. Трупите така и не излизат. След наводнението измерват дебит. На вход и на изход количеството вода е до литър еднакво. Отсветили водата. Боята излиза, но не за 7 минути, както трябва да бъде, а след цели 2 часа. Подземния път го изчисляват между 28 и 31 км. 3 пъти се пробваха водолазите, те влизат долу от изхода на обратно, срещу течението. Няма успешна експедиция, за огромно съжаление има жертви. 70-та загиват си Яна Люцканова и Евстатий Йовчев от Варна. Намират ги и ги изваждат. Няма изчезнали хора, както пише в интернет. Горе като излезете има тяхна паметна плоча. Камера е пускана през сифона надолу, 55 метра предава сигнал и просто изключва. Логично обяснение е да има магнитно поле, което спира работата на техниката. Нелогично дявола интервюта не дава. До там се стигна. И последно, 2010-та, идваха National Geographic, правят филм Амулета на Орфей. От поредицата Световните загадки. Включват пещерата в топ 100 на най-мистичните места в света и до там. Сега, понеже децата имат празник днеска, да не ги тормозят да ги държат тук в тунела, влизаме в залата. Там ще обясня за Орфей, за сталактитите и за прилепите. И понеже има прилепи, то пещера без прилепи и даже имам изненада за децата, нали, 1 юни, имат бебета. Родиха малките преди 1 седмица, едно бебе прилепе, колкото едно женено момиченце. Прилепите хапат ли?
Ядат хора. И то те. Сега, прилепите не хапят. Мале, много филми гледат. Зомбите ме питат има ли тук, какво ли не. Един голям прилеп, деца, слушайте ми внимателно. Заедажа 3000 комара. Пазете ги, защото когато тя ги има, комарите няма да ядат нас. Ате. Така че, като влезе в къщи прилеп, просто минавате някаква бия отгоре, пращате го с нея и през прозорец. Тръгваме, вътре ще се съберем. Готови ли сте? Большая речка. Чуть-чуть быть в кадре. Что это за ритуал жертвоприношения? Город Москва.
показывает момент. Эта лестница, конечно, капец стрёмная была. Да, крутовато. Да, прям вообще. Ну, блин, свет. Дорога. Да. Ну, я ж так и думала. Не. Самой широкой дубки. Ну, это место площадки вокруг. 200 квадратных. 200, там что-то в длину, что-то в ширину, я так не позапоминала. Я только и слышала 400, 200, 400, 200. Ну, 400, 200, не знаю. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can you see? I lose control when you're
Да, това е много голямо, да. Супер. И тя е по-вкусна. Да.